За проблемите на осиновени и осиновители си говорим днес. Тук при мен три жени и трите минали по този път и трите сблъскали с някакви проблеми. Тайната на осиновяването, която не искаме да съществува всички ние и вие работите много за това. Гергана, всъщност е белязала и теб, защото поради точно тази причина ти до днес не успяваш, Дора, да откриеш родителите така, да. Си. Ами тази тайна в интерес на истината, тя може би тогава е създадена отново в интерес на детето. Поради стари морални, такива етични разбирания, законодателството е било такова. Най-вероятно аз си мисля, че отново е създадена с цел да бъде предпазено детето тогава. За съжаление обаче, примерно както е в моя случай, в който осиновителите ми починаха преди много години, баби, дядовци, близките ми хора не са вече между живите, и аз нямам никакво право да достигна сама до някъде, защото за да откриеш своя произход, би могло да се направи с разрешение на родителите осиновители, независимо на каква възраст си. Докато на мен вече няма кой да ми даде това разрешение. И всъщност, това е ужасно, това е параграф 22. Да. Дори да... Това е... Добре. Ама очакваме тези законодателни промени, с които по някакъв начин да имаме някаква отправна точка. Докато това се случи, кой знае колко, като говорим за закони, колко време ще мине. Надявам се, случи по-скоро, разбира се. Добре, тук ще припомня тази ужасна история, в която след като умира майка ти, една жена ти подхвърля, ей така просто. Да. Ти защо не отиеш да търсиш майка си, така ли? Точно така беше, да, майка ми почина и на 40-тия ден, когато беше панахидата, когато беше много болезнено за всички, съвсем случайно в един магазин, тя дори беше нейна приятелка, дойде и ми каза, трябва да говоря с тебе нещо. И аз си казах, когато мине панахидата, ще поговорим. И тя ме погледна в очите и в абсолютно прав текст ми каза, защо не отидеш в София да потърсиш майка си. Което беше изключително болезнено. Усещането е за разпад на части, за това, че се губиш някъде, абсолютна анестезия. И единственото нещо, което ти показва, че живееш по някакъв начин, са много силната емоция на болка, на разкъсаност, на гняв към този човек. И си спомням, че аз не казах нито една дума. Просто стоях вцепенена, гледах я и не можех да повярвам, че може да има толкова жесток човек, който да ми причини толкова жестоко нещо точно в този момент и точно в тази ситуация. Надживях го, разбира се. Защо и повярва? Беше чувала нещо? Да, аз съм чувала много преди това. И знаеш, подозираше? Гала, да, чувала съм го, освен това дълбоко в себе си съм знаела. Но както аз много често казвам, осиновените хора се превръщат понякога в най-жестоките пазители, ключари, тъмничари на тая огромна тайна. Ако Дамяна е реагирала по един значително по-здрав начин, през своя бунт тинейджерски, през гнева към, примерно, защо не ми е казано или защо не съм знаела. Да. Много по-страшно е, когато пазиш цялото това нещо вътре в себе си, защото емоциите, повярвай ми, са изключително силни. Бушуват вътре като някакъв вулкан. И понякога детето стремежа си да показва своята благодарност към осиновителите си, да не ги наранява тях, да не бъде, може би, отхвърлено повторно. Не вади тази тайна, която всъщност съсипа детската му душица. Не само тайната не вади, то е вулкан, който тлее отвътре. И сега, когато работи с много осиновени, вече възрастни хора, не можеш да си представиш какъв огромен вулкан от емоции, преживявания. Чакай, за другите осиновени след секунда. Добре, защо не казваш, ти имаш има участие и възможност публично? Няма ли хора, които си мислиш, че близките ти са починали, но там, където си расла, че има близки хора, които са чували, които знаят нещо, които могат да ти помогнат, да ти кажат нещо? Ами да, питала съм. Всеки ми казва, че нищо не знае. Тук аз си казах преди малко в така от човешка гледна точка, предполагам, че може и да има хора, които знаят, но може би са дали обет да за мълчание. Това беше наистина в годините една изключително дълбока тайна. Пред кого за мълчание? Ти, за теб това е тежест. Ти страдаш, ти искаш да откриеш корените си. Да. Ако тези хора знаят и не ти кажат, това е грях, който ще отнесат със себе си. Ами, вече няма пред кого. Ако са дали обет пред родителите ти, те вече не са сред живите. Те няма да ги наранят по никакъв начин. В момента на ранената си ти и те могат да ти помогнат. Така е, надявам се да разбера от някъде, защото в всеки един осиновен човек дълбоко в него живее едно дете, което купне да бъде намерено. Което купне някъде, някой. И аз ти казах, след всяка една публична поява, която и в момента много се вълнувам, след всяка една публична поява, която имам, след всяко едно интервю или въобще говорене по темата, искрено се надявам някъде някой да се обади и да каже, да, това
Аз съм твоята биологична майка. Съжаление, обаче все още не се случва, но... Сега ще видиш, че поне някой ще ти каже нещо, което ще те поведе по някакъв път, защото ти наистина толкова търсене, ти нямаш път. Ти не знаеш на къде да тръгнеш от това, което ми каза. Нямаш почти нищо. Да, нямам почти никаква изходна точка, ако наистина някой не реши да ми каже нещо. Не може да няма някой с добро сърце, който да знае и да ти помогне. Днес обаче е много хубав ден, Щъркелов ден. Гергана, кажи ми малко за символиката на този Щъркелов ден. Аз ще тръгна от това, което казва Дора. Това всъщност е ефекта на пазенето на тайна. И докато на времето ни питаха как да съобщиме тайната, как да кажем за тайната на осиновяване, сега ние учиме нашите родители изобщо да не създават такава тайна. Да започват да говорят с детето си от ден номер едно, когато детето влезе в къщи. Това е Щъркеловия ден. Срещата всъщност на детето с родителите, да, които го се оказва, приемат. Че всички ние имаме два рождени дни. Дени, в който идваме на земята, нашия рожден ден, и дени, в който влизаме в нашето семейство. Това е Щъркеловия ден. Семействата го празнуват различно. Едни взимат истинската дата, в която детето прекрачва прага, други взимат датата, която са го видяли за първи път, трети и съдебното решение. Но този ден се празнува като рожден ден. Прави се торта, слагат се свещички, канят се гости, канят се приятелите на децата. И вие съветвате родителите, осиновителите да правят точно така. Детето да расте с това, да знае това. Те правят точно така и всъщност се оказва, че дори останалите деца ревнуват от това, че те нямат този особен и различен ден. По този начин първо осиновените деца не се срамуват. Възпитава се и обществото, че това е хубав миг в живота на едно дете. Освен това, детето в една такава ситуация, знаеки за своя происход, знаеки, че е дошло в друг дом, то вече един от големите позитиви е, че вече има готов ресурс за отговор. Примерно, ако, както при мен се е случило, идва някой и ти казва, детето казва, да, аз това го знам и аз това го празнувам. И то не е шокирано. Да. Много още други неща могат да бъдат споменати, защото детето пази целият този спомен за своето раждане, за разделата с биологичната майка, на телесно ниво, за своята емоционална памет. И много често, ако тази тайна е пазена, детето расте в една такава амбивалентност и в една питанка и чуденка, кое е вярно до това, което чувствам и което моето тяло пуска, или това, което ми казват и това, което мисля. И много често този сблъсък поражда емоционален дълбок конфликт в самия човек, психологически конфликт. И всъщност днеска Българската асоциация Осиновени и осиновители става на 12 години. И когато ние попитахме родителите в страната как да отбележиме нашите 12 години, те казаха, нека да направим един голям Щъркелов ден. Да покажем на всички родители как да не се създава тайна. Да. Защото тайната е вредна. Изобщо тайните в семейството не са хубаво. Точно така правите. Всъщност, да. Сега ще се включим директно от един столичен мол, където се отбелязва този Щъркелов ден. Репортера ни Ани е там. И мисля, че вече ще успеят колегите да се свържат. Тя ще е с интересни събеседници. Ще чуем такива истории. Успяха ли колегите се опитват да направят връзката? Чули сте се, предполагам, събрали ли се много хора? Би трябвало да се събрали до снощи, до късно в социалните мрежи се организираха. Ние имаме и няколко атракции на място, които така привличат родители и деца. Добре, докато се свържат, ти ми кажи какъв... Разкажете ми малко за проекта «Приятелите се подкрепят». Приятелите се подкрепят отново по инициатива на нашите родители. Характерно за нашата организация е, че ние слушаме какво нашите идеи идват от самите хора. Дали са осиновени или родители, които осиновяват. Тази година, през лятото, наши родители от София ще гостуват на родители в страната. Имат покани лични от родители от Бургас, Варна, Русе и Габрово. Ако и други се присъединят, ние ще отидем на гости на всички тях. Освен това, че децата ще играят, ще се запознаят, имаме доста игри за деца и родители съвместни, те ще обменят опит и ще гледаме заедно филма «Триъгълник от любов». Да. Това е «Приятелите се подкрепят». Докато Марианка има ли връзка или не още? Докато това се случи, защото отново нещо не успяват колегите да се свържат. Дора, кажи ми все пак, ако сега ни гледат, ти като психолог, ако сега ни гледат родители, които са пропуснали това, за което Гергана говори, да се празнува този Щъркелов ден от самото начало, но сега решават, че наистина е добрия вариант да кажат на децата си.
не са го казали в началото. Да. Какъв е добрият начин да се случи, да се направи, защото пък, да. Ето чухме Дамяна, избягала от вкъщи. Тя сама разбира, не и казват родителите, но бяга от вкъщи. Едно момиче на 15 години. Това е трудно сигурно да чуеш, когато... Ако е по-малко дете, може би е малко да. По-лесно. Но как се казва такова нещо, когато не живее детето с него? Да, когато е по-малко, може през филмчета, през приказки. Освен това, знаеш ли, това са нещата, които ние предлагаме. Но живота непрекъснато предлага много точни житейски ситуации, в които можеш да кажеш. Примерно една майка-осиновителка ми сподели, че на площадката с нейното детенце, майката е жена, осиновителка бяла, която има младче детенцето и осиновеното детенце пита защо другото детенце е с по-тъмна кожа и къдрава коса, пък майката, нали, е с по-бяла кожа. И тя казва, ето това беше един удобен момент, в който аз през историята на другия мога да му разкажа, но родителите много се страхуват да не бъдат отхвърлени и тук аз много често призовавам самите родители и осиновители да работят изключително много със собствения си страх от отхвърляне. Понякога този страх е толкова като едно огромно чудовище и ние сме присъствали с Гергана, пък и с Петя на такива сценарии, които родителите и осиновители създават. Какво може да се случи, как може да си тръгне детето, как ще ги изостави, как няма да се сеща за тях, което в главите на осиновения човек изобщо не стоят така. Знаете, че осиновените хора изпитват огромна любов и благодарност. И ако имаме сърцето да го покажем, смелостта да покажем сърцето си наистина, в повечето случаи сме осиновителите разбират това нещо и се отнасят изключително голяма любов и признателност. Така че аз апелирам просто към повече смелост от страна на родителите и осиновители. Разбира се, огромните страхове, любовта е в центъра. Но, и любовта по някога... Любов трябва да се направи към детето. А и всеки познава детето си. Може би може да намери най-точния подход към да, своето дете. С любов, но... с топлина, с признание колко е важно то в живота. Те намират голяма сила и в групите за взаимопомощ, които ние организираме. Там си обменят опит, чуват едно дете как е реагирало, друг родител как е разбрал, търсят пътечка към своето дете. Ние правим и групи за деца, където децата и си играят. Дори имаме такава история, дете, което трябва да избере дали да отиде на детски рожден ден или на наша група. И майка му казва, избери да. Дали да останеш в детската градина. Преди да завърши изречението, детето се обръща и казва на приятелчетата си в детската градина, аз отивам да си играя с осиновените си приятели. И просто си тръгва, защото то знае, да. Че там е по-забавно. Но казва думата по най-прекрасният начин. Да. Нали, не като клеймото, защото всеки един от нас продължава да чува зад гърба си тази пикантна история. Ма знаеш ли, че... тя е осиновена. Да. Освен това, групите ни за взаимопомощ при родителите и осиновители, толкова идеи идват и толкова подкрепата е изключително важна, защото сме ги чували много пъти. Първо, как разпознах кое дете е моето, което трябва да осинова. Да. Такива истории чувам. Аз го познах с очите, познах го с сърцето си. И тогава вече хората набират много повече смелост, да. Когато отиват да се срещнат с детето. Примерно, как каза. И тогава излизат примерно едни 10 родители, осиновители вече, да, които казват, да. Аз казах по този начин и то така реагира. И тук емоционалният момент е изключително важен, защото вече има смелостта. Да. Да. Ето сега вече имаме връзка, ми казаха колегите. Айде да видим сега как се отбелязва Щъркелов ден. Ани, репортера ми е, заедно с събеседници, които сега ще ни представи. Ани, здравей! Здравей, Гала! Приятно ми е да ви представя моите събеседници. Желязка и Деян Иванови. Те са членове на БАО, символични домакини на събитието днес и участници в проекта «Приятелите се подкрепят». Здравейте! Мирослав Долопчиев, който е председател на Националната асоциация по приемна грижа, който заедно с съпругата си Дойница са приемни родители. Здравейте и вие! И госта от Германия, Ирмела Вийман, която е тук по покана на Българската асоциация осиновени и осиновители. Тя е семейен терапевт, приемна майка и баба. С превода ще ни помага. Само Камен Горненски. Камен Горненски. Здравейте всички. Здравейте и от нас. Преди да желязка да яне първо към вас, преди да ни разкажете за събитието, което се организира днес, ми се иска да чуем малко повече и за вашата история. Кажете ни как се решихте да осиновите дете. Ами, решихме се, тъй като имахме много проблеми с зачеването. Дълги години се борихме с това.
Ако искаш да разкажи малко повече. Приблизително около 8 или 9 години ходихме на инвитро процедури и разни операции, но при нас не се получи това нещо. И при последното инвитро, след като тя се прибрала вкъщи, просто затвори се в себе си, беше много разочарована. Тежко преживяване и то само дойде. Казахме си, ще си осиновим дете. И така започнахме процедурата по осиновяване. Тя ли беше първа, която, на която дойде на тази идея? И какво точно му каза и твоята реакция каква беше? Аз му зададох въпрос, искаш ли да си осиновим дете? И той ми отговори да. Не ни трябваше повече да го обсъждаме. Още от следващия ден потърсих информация към кого трябва да се обърнем. И ни дадоха списък с документи, които събрахме за две седмици. Трудности какви срещнахте по време на осиновяването? Трудности от самата процедура не сме срещали, защото наистина събрахме много бързо документите. Всички ни обясняваха какво трябва да направим. Трудностите ни дойдоха от чисто психологически фактор. Докато чакахме да ни се обадят за нашето дете, треперахме на всяко телефонно обаждане от непознат номер. Обадиха ни се в най-неочаквания момент. Когато ни се обадих, аз не знаех какво да попитам. Вълнението беше голямо. Една седмица по-късно се видяхме с нашото дете. През тази една седмица заспивахме и се събуждахме с разговори за... Не за тази среща, като се видяхте за първи път. А не, за колко време се е случило от подготвянето на документите до срещата с детето? Бързо ли се случиха нещата? За колко време се е случило срещата от момента на подготвянето на документите до срещата? Бързо ли са се случили нещата, пита Гала? Не чуваш, така ли? Не мога да разбера добре. Да помоля колегите да пренаберат желязка отново. Значи, когато подадохме документите, 3 месеца по-късно ни вписаха в регистрите, което си е крайния срок реално за проучване и за всичко. И след още около 8-9 месеца ни се обадиха за нашето дете. Значи, първата среща не сме изпитвали пеперуди в стомаха, както всички очакват. Ами не, хората го очакват. Дойде едно малко бебе, което си дъвчеше език. По-късно, след като вече го осиновихме, ние разбрахме, че това го прави, защото много се притеснява. Защото в стресови ситуации той си дъвчеше език. Тогава осъзнахме всъщност колко силно е било притеснението на едно 8-9 месечно бебе. Ти си ходила всеки ден там, имах да свиква той с теб? Да, имах късмета да там, където беше той, да е близо до моята работа и всеки ден ходих. Понякога съм ходила само за половин час, за да ме вижда. Дори не беше нужно да правя много неща с него, просто за да свиква с мен, за да може после адаптацията ни да бъде по-лесна. Кога дойде първата тръпка? Свикна, кажи да. Кажи ми кога. Първи един месец беше много трудно вкъщи, но смятам, че периода ни преди да дойде вкъщи, това, че имахме чести срещи, му помогна много и на нас, и на него. Нищо, много е трудно. След като дойде вкъщи, много е трудно. Той сплаши се от всяко нещо, постоянно се държеше за майка си. Докато не свикна, много, много е трудно. Предполагам, че на всяко дете е така. Но... А разбрах, че не е имало в началото пеперуди в стомаха. Кога се появиха? Кога се познахте с това малко ангелче и започнахте да се вълнувате един от друг? Кое е сега? Мога да ви кажа, че за да решим да го осиновим, пеперуди не знам дали са се появили, но се отворихме изцяло към него и го обикнахме с цялата си обич. И това е нашето дете. Няма какво повече да кажа за нашето дете. Има какво повече да ми кажеш, защото аз знам една история, която прочетох в сценария, готвейки се за днешното предаване, която много ме развълнува. Как отивайки един ден в детския дом, той е допълзял до теб
и това буквално те е разпаднало на парчета и тогава си решила, че това е детето, което ще обичате винаги и е точно вашето дете. Ами да, просто на мен ми трябваше време, за да се почувствам като майка, за да се нарека майка. И този момент, защото той беше изключително сдържан към нас, той не се смееше и не плачеше пред нас. И този момент, в който аз отидох и той като ме видя, наистина долази до мен и протегна ръчичките, го гушна. В очите ми в момента се вижда колко голямо вълнение беше и от този момент насетне започнахме да му говорим, че ние сме неговата мама и тати, за да свиква да ни нарича по този начин, защото той е малък и мисля, от това няма трябва ние да му го предадем на него. Нашия щъркелов ден беше на 21 октомври. Това е деня, в който не е най-щастлив за нашето семейство, след като вече сме станали трима. Празнуваме го и искаме просто да му покажем, че той не трябва да се крие, че е осиновен, не трябва да се срамува от този факт. И това е нашия начин да му покажем, да му въведем темата за осиновяването. Защото когато празнуваш този ден, той знае защо го празнуваме. Правите най-доброто нещо за детето си от това, което разбрах тук и от психолози. Аз съм изненадана обаче от това, което ни разказваш, защото на 8 месеца само това детенце, притеснението, което е изпитвало, това, което описват като емоции, това, че отивайки в къщи, не е смел да се разплаче, да се разсмее. Не е смел, не е точно думата, но не го е правил, сдържал се. Отивайки в дома имало притеснение. Модела на поведение, който се нарича слабост, който ние толкова много сме етикетирали и го отхвърляме въобще като възпитателен модел, се развива през първата една годинка. През първата една годинка от живота на всяко едно дете, то е слабо, безпомощно, зависимо да само. Ще ми кажеш след това, съжалявам. Добре, сега добре. Трябва да я видим, продължаваме след това. Днес на 17 май Българската асоциация за осиновени и осиновители отбелязва Щъркелов ден. Само преди да отидам отново при репортера Миани и да продължим с историята, ми кажи, ето това прекрасно малко детенце, което е изпитвало такива емоции, каквито описват родителите му само на 8 месеца и когато те го осиновяват на около годинка. Да потиска емоциите си, да не плаче, да не се смее вкъщи, да е оплашено, да. След това осиновено да се държи само за майката. Не е ли много малко за тези чувства? Не е малко. Този, както започнах преди рекламите, този пръв модел на поведение, наречен подчинение или слабост или доверие, се развива през първата една годинка, когато детето единствено има на разположение, единствения му ресурс е само да плаче и да моли за помощ към мама. То не прави нищо друго. Не може да направи нещо, за да накара мама да го вземе или да го гушне или да му обърне внимание. И когато имаме разделяне на детето от майката, това дете плаче, показва тази нужда, това доверие към други. Когато никой не се отзовава, това дете спира да иска помощ. И следващия етап от живота му също му е трудно. Така че най-вероятно това е било момент, в който той наистина, нали знаете, много често децата плачат и когато не е гушнато, спира да плаче от изтощение, от безпомощност. Да. Освен това, разделянето от майката е свързано с страхове за детето. Това е една изключително голяма травма, която детето преживява много болезнено. Ани, отново се връщаме към вас, към Желязка. Деян, разбрах, че няма да пазите тази тайна в никакъв случай от детето си и ви поздравявам за това. Решили ли сте как ще му кажете или няма да е нужно то, живеейки и празнувайки този ден, ще свикне с тази мисъл, че Иви има още едни мама и тати някъде, за които не знае. Тоест не знае, а не познава. Все още за тях не сме му говорили. За мама и тати не сме му говорили. Те не са му майка и баща. Ние сме му майка и баща. Точно. Те са хората, които са го създали. Той не крием от него, че не е осиновен. Няма да има такъв момент. Просто в процеса на растеж въпросите му ще бъдат различни. Защото сега разглеждаме книгата на живота, в която са неговите снимки и неговите разкази за това какъв е бил преди да се срещне с нас. В един ден той ме попита, къде е мама?
когато не ме вижда на снимките. Да. И аз му отговорих, че все още не сме се познавали, все още не сме се били срещнали. Говорим за къщата, в която е бил, говорим за хората, които са се грижили прекрасно за него. Тези хора се срещаме и с тях. И той се чувства в момента добре. Аз не мисля, че той не знае, че е осиновен. Просто още съвсем не я разбира тази дума, защото е малък. Може би това е най-добрият начин да... по този точно така да се случват нещата. От съвсем мъничък, да знае тази история на живота си. Да. Ани, просто констатация. Така е. Мирослава, исках да те попитам. Вие със съпругата ти доскоро сте се грижили като приемни родители за дете, което наскоро е било осиновено. Да. Кажи ни за трудностите на прехода от приемното семейство към осиновителите. Едно от основните предизвикателства, които ние срещнахме, беше да обясним защо се случва тази промяна. Тя е толкова бърза, че детето няма време да осъзнае какво се случва с него. И продължава да отнема все още такова време да разбере защо живота му се е променил, защо е при това семейство. Ние продължаваме да помагаме на осиновителите и на осиновителката всъщност да се справя с този процес, което всъщност е уникален шанс за детето да може да превъзмогне тази промяна, защото то беше достатъчно голямо, за да разбира. Когато децата са много малки и излизат от приемна грижа и отиват в осиновяване, понякога не се налага да минаваш през този процес и той е много по-лек и по-плавен, но в нашия случай трябваше да се прибориме много с това да можем да обясниме положителния аспект на промяната, че това всъщност е за негово добро, това е трудно. Ермела, ти си по покана, здравей, ти си по покана в България на Българската асоциация Осиновени и Осиновители. Днес ще изнесеш лекция за осиновяването или по-точно за темите за подготовка на именно на този преход от приемните родители към осиновителите. Самата ти си приемна майка и баба и терапевт. Какво е добре да включва тази подготовка, съдейки по твоя опит? Ausgehend von deiner reichen Erfahrung. Ja, ich помоля само да се изместим на сам, благодаря. Okay. Ich bin nicht nur für die Assoziation der Adoptiveltern von heute hier, sondern mich hat auch die Stiftung Priateli eingeladen. Аз съм поканен както от Асоциацията на приемните родители, така и от Фондация Приятели, която може би знаете. Тъй като една моя книга бе преведена на български език и издадена, тя се нарича «Приемни семейства. Опит, помощ и перспективи». Тази книга може безплатно да бъде поръчана от Фондация Приятели. А сега отговарям на вашия въпрос. Адоптивелтерн brauchen sehr viel Spezialwissen. Sie müssen viel mehr leisten als andere Eltern. Приемните родители се нуждаят от изключително богати знания. Предизвикателствата, с които те се сблъскват, са много по-големи от тези, които предстоят на други хора. Weil sie bekommen ein Kind, was ja in seinem Leben schon Trennungen erlitten hat. Und diese Trennungen wirken sich auf die Seele des Kindes aus. Тъй като те имат работа с деца, които вече са били отделени от хората, които са ги произвели на този свят, така че те имат работа с едно душевно наранено вече създание. Und die Trennung von den leiblichen Eltern, die ist im Kind gespeichert, die ist registriert im Kind. Психиката на детето вече е регистрирала неговото отделено от неговите биологически родители. Това е една травма, която остава в подсъзнанието на детето. Und wenn das Kind jetzt zuerst in einer Bereitschaftspflegefamilie, in einer Übergangspflegefamilie lebt und dann in eine Adoptivfamilie übersiedelt, kommt wieder eine Trennung. И новите раздели, които чакат това дете, това е първо, когато то се озове в своите приемни родители, които се грижат за него, след това се отделя и от тях, за да отиде при своите окончателни приемни родители. Всичко това са процеси на раздели. Und diese Trennungen führen beim Kind dazu, dass es zum einen ein angeborenes Bedürfnis hat, sich wieder an die neuen Eltern ganz eng anzuschließen und zu binden.
Aber zum anderen hat es auch ein Stückchen Angstverbindung durch diese Trennungen. Това означава, че за психиката на детето има два вида страхове. Първата е страха от потенциална нова раздяла, което кара детето максимално близко да иска да установи контакт с новите възрастни, които са около него. Но от друга страна има един друг психологически механизъм, който казва на детето да не се привърза прекалено много, защото може би ще го чака нова раздяла и от тези хора. Deshalb braucht das Kind weiche Übergänge von der Pflegefamilie zur Adoptivfamilie. Man darf das Kind nicht einfach abholen, sondern es muss mitbekommen, sein Bett, etwas, was es kennt vom Geruch her, ein Kopfkissen, ein Deckbett, ein T-Shirt der bisherigen Pflegemutter. Ето защо е много важно преходът за детето да бъде възможно по-мек. Това ще рече прехода от приемни родители към осиновители да бъде възможно по-плавен, да бъде нетравматизиращ и е много хубаво детето да я получи на новото си място, където живее, някакви стари предмети, с които той е добре запознато и е свикнало, да речем, някаква позната възглавница, някаква позната миризма, нещо, което той да асоциира, за да му покаже, че разривът не е пълен, че има приемственост. Es braucht natürlich auch seine Spielsachen, seine Kuscheltiere, seine bisherige Kleidung. Ganz viel Vertrautes muss es von dem jetzigen, von dem bisherigen Leben ins neue Leben mitnehmen können, damit es sich dort nicht so fremd fühlt. Много е важно детето да получи в новото обкръжение максимално голям брой от старите познати вещи. Това се наречеме същите дрехи, същите играчки, същите плюшени мечета, с които то си играл, за да може за детето най-непосредствено обкръжение все пак да бъде що годе непроменено. Много повече съвети ще има на лекцията на Ирмела Вима, на Ани. Последни думи. Си боли нох вас фрак? Имате още въпроси? Последни думи, какво би казала на финал. Много по-подробни и интересни неща ще има на лекцията на Ирмела, но не какво би казала тя на финал на нашия разговор. Ich würde sagen, während Ihrer Vorlesung stattfinden, aber haben Sie irgendwelche Schlussworte, die Sie jetzt an unsere Fernsehschauer richten möchten? Ja, Adoption ist ein ganz besonderer Prozess und die Kinder brauchen ganz viel Hilfe, ihr besonderes Schicksal in ihr Leben aufzunehmen und zu integrieren. Und ohne diese Hilfe kann ein Adoptionsverfahren sehr kompliziert werden. Und deswegen wünsche ich, dass alle Adoptiveltern ihren Kindern wirklich helfen, ihre Geschichte zu verstehen. Процесът на осиновяването е един много сложен процес, който е психологически сложен за всички страни. Така че аз бих искала да призова към максимално търпение и максимално сътрудничество на всички заинтересовани страни, за да може този изключително труден процес по осиновяването да бъде успешен за всички участници, най-вече за децата. Дай Боже! Ани, искам към Деяни Желязка. Какво още ще се очаква на днес? Са подготвили за днешния Щъркелов ден? Какво ще се случва в рамките на деня? В рамките на деня тук сме донесли едно пано, в което лицата на хората се свалят и в ролята на бебето, което го носи Щъркела, застават осиновените деца, в ролята на родителите, техните родители. Също така имаме табло с какво е за вас осиновяването. Да, само да се приближим аз. Видях вече няколко личета залебени тук от хора осиновители. Ами не само, и други хора, които оставиха лищата, и за това са послания за осиновяването. Какво е за тях осиновяването, да. То е обич, предизвикателство, щастие и любов. Отваряш дома си и то заживява, отваряш сърцето си и то замечтава. Не спирайте да бъдете да отговорни за техните нужди и желания, най-различни неща. Бог е любов и така нататък. Да, защото осиновяването е любов. Виждаме и свещички, да, импровизирана тортичка. Импровизирана торта, с която... Моля само оператора да покаже. Ще духнем свещичките по случай 12 годишния рожден ден на Българска асоциация осиновени осиновители, която усилено работи за да се подобри отношението на хората към осиновяването. Тъй като ние, всеки един от нас се занимава в личното си свободно време и отделя много енергия за това, съответно имаме нужда от вашата подкрепа на всички хора.
Донесли сме и нашата кутия, в която всеки един от който има желание може да... Да, виждаме я. Да ни подкрепи по някакъв начин, за да си осъществим идеите, за да се срещаме повече хора, които сме осиновили деца, защото това е подкрепа за нас, да се събираме и да си говорим. Лятото ще стартираме проект «Приятелите се подкрепят». Говорихме ще вече за него в студиото ни. Благодаря ви и стискам палци да съберат много и осиновители, и осиновени дечица, да си отбележите прекрасно този ден. Оставаме ви веднага след рекламата последни съвети и от трите към осиновителите. И от теб искам към осиновителите, защото ти си щастливка детето ти да е имало такава майка-осиновителка. А след това имаме и друга среща, за която почти не ни остана време. Давайте бързо, колеги, рекламата. И на финал ни остана само да чуя съвети към осиновителите, но ми се иска с Петя да започнем. Какво би посъветвала осиновителите? Аз съм казвала още преди дъщеря ми да ме намери, че както ние биологичните родители, така и осиновителите имат своите страхове. Но не трябва да се страхуват, защото техните деца ги обичат, те си техни деца. Те не желаят да ги заменят. Хубавото в това е, че както аз обичам дъщеря си, така и нейната майка, казвам майка, защото за мен техните осиновители са техните родители. Това винаги съм го казвала и ще продължавам да го казвам. Така и тя е обичала, както аз се обичам. Това е една обща любов към един човек, който би трябвало да се чувства много щастлив от това, че има две семейства. Не като нас останалите, нали, по едно, да. А някои без едно. Дано да могат така да погледнат и децата на това, което им се случва на осиновените деца. Съвет към осиновителите. Най-общо ние в асоциацията издадохме един сборник, който съдържа много съвети към, така че на разположение го разпространяваме безплатно към всички родители и осиновители. Но най-общо, родители и осиновители, бъдете честни с децата си, защото това е в основата на всичко. Те копнеят за истината и единственото нещо, което може да направи най-силната спойка за вашето отношение е честността между вас и детето. Уважавайте личната му история, защото той има такава и тя не може да бъде пренебрегвана. Тя има, съществува преди да се появите вие и той я носи в клетките си, в гените си, в емоциите си. И може би сега ще ме разплачеш, защото говориш за себе си и знам, че това нещо минава и в момента през твоите клетки и през вените ти. Аз ви благодаря много и искам да завършим с тази надеждичка, която затлея в моята душа, че ще открием твоите родители, Дора. Защото с толкова любов говориш за всички тези хора, които вървят по този път, на толкова хора помагаш и ми се иска някой на теб да помогне. Благодаря ти много за това нещо. И аз ви благодаря.